Газирана вода с лимон. Любимата ми закуска. Преди няколко седмици ви пуснах на стори, че сме ходили до италианския магазин Мак Италия, който се намира на Цариградско шосе. И сега ще ви споделя какво си купихме и като цяло какви са ми впечатленията от магазина. На първо място намира се доста далече и трябва да правите много голяма обиколка, ако излезете от София, за да влезете в магазина, защото той е на входа на София, реално. Магазинът е много голям и препълнено е с стоки. Повечето от тях, честно казано, не познавам. Има такива, които се предлагат и в България, но има и такива, които са непознати за мен. Започвам от тази част, която реално купихме повече неща. Това са домашните потреби. Има огромно разнообразие от перилни препарати, омекотители, течни сапуни, препарати за почистване. Половината магазин почти е само с това. Както ви споменах, повечето марки лично за мен са познати. И сега ще ви покажа обаче какво взехме. Ето този прах за пране. Течен перилен препарат. Аз му викам прах за пране. Мирише на лавандула. Ползвам го вече. Не знам. Прах за пране. Но беше много евтин. Доста по-малко от Ариел, който по принцип купуваме. Отново свързано с прането. Това е омекотител. Реших да заложа на марка, която познавам. Това, което ми направи впечатление е, че има разновидности на този омекотител, каквито в България не съм виждала. Повечето от тях са вдъхновени от някакви места в Италия. Това, например, е Портофино. Имаше Капри и други такива дестинации. Ароматът е много, много добър. Много добър. Омекотителя е за 40 пранета, обаче колко струваше, не мога да ви кажа. Супер безполезна съм. Значи при мен интересното е, че аз по принцип не знам цената на продуктите, което говори, че съм много зле. Сега със сигурност е по-евтино, отколкото в България. Не вярвам да е повече от 10 лева. Друго нещо, което аз използвам много сравнително скоро, това са тези перли, които се слагат в пералнята преди прането. Купих 3 варианта. Този вече свърши. Опаковката е празна. Това е на Ленор с аромат, който не съм виждала в България. Другите също са на Ленор, но са някаква странна марка, каквато не съм виждала в България. Тези първо ще ги отварям, за да ги тествам. Това, което ми направи впечатление, и тук вече го запомних, е, че тази опаковка от 210 грама струваше 8 лева. 8 лева. В българските супермаркети малката опаковка на тези перли струва 12-13 лева. А това е 8 лева. Тези ще ги пробвам тепърва. Ако ви е интересно, пишете ми да ви споделя мнение за тях. Но всичките са по 8 лева. Този препарат също, то си пише и на италиански направо. Той беше много евтин също. Сигурно 4-5 лева. Нещо такова. Не съм го пробвала още, защото имам един стар доместос, който трябва да изразходя и тогава. Сега ще ви кажа. И мириш си на препарат за тоалетна. Предполагам, че ще върши същата работа. Друго много евтино. Капсули за съдомиална. Мега пак. С 60 капсули на Фейри. Тези струваха под 30 лева. По принцип са много над 30 лева по магазините. Но колко? Имаше различни разфасовки, други марки. Но аз реших да заложа на такива, които съм ползвала и познавам добре, а не да си купя нещо, което не познавам и след това да се разочаровам. Супер евтино. Течен сапун на Дав. Половин литър. Не знам колко струва в България. В италианския магазин струваше 3 лева. 3 лева. Това. Имаше безкрайен избор на течни сапуни, но повечето от тях не са познати за мен и затова реших да не рискувам и си заложих на Дав.
Отделно тези, аз купувам от тези опаковки, понеже имам електрически дозатор. И тях не е редно да ги отваряш, нали? Те са запечатани. И понеже знам, че да, по принцип повечето им неща миришат хубаво, и затова реших, даже вече съм го използвала наполовина. Много е хубав. Много. Така, това е нещата, които купихме като битова химия, както се казва. Купихме много неща за ядене и сега ще ви покажа тези, които останаха. Това е знак, че не са хубави. Първо този шоколад. Беше много ефтин на фона на Линд, например. Но не ми хареса. Не ви го препоръчвам. Има вкус на ефтин шоколад. Използвал съм по-голямата част от него, не за да ядем така, а в някакъв сладкиш го сложих. Другото, което детето хареса, са тези шокобанани. Питах един и повече не мисля да си го причинявам. Те са в ето такъв вид. Реално вътре не е банан. Сега ще ви го разчупа да ви покажа. Вътре е някакво мекичко. Не е хубаво. Бяха 4-5 лева. Тези мислиш, че ще са нещо като Рафаело, но не са. И сега ще ви покажа колко много има от тях. Ще си направите извода, че не са хубави. Тя почти е пълна. Седат си, най-вероятно. Може и да ги изхвърля накрая. Тези не бяха много ефтини. Тая кутия беше примерно 6-7 лева. Но ще ви покажа и още неща, които снимах. Просто не ми остана време да снимам повече неща като цени. Пастата, например, е по 2-3 лева. Има много италиански сосове. Има други сладки неща, които са разкошни. Аз си спомням от пътуването ни миналата година до Италия. Там си купувахме абсолютно същите като бисквити. Има маслени, има с бадеми. Едни в жълти опаковки, ще ви покажа снимка някъде тук, за да може да се ориентирате като отидете. На мен лично много ми допаднаха. Те и затова ги нямам в мен, за да ви ги покажа, защото отдавна ги изядохме. Има прясна паста, има вино. Не много вино, между другото. Има сирена. Общо взето, смятам, че магазина си заслужава. Но е много далече. Оставете някаква реакция, ако видеото ви е било полезно и може да ви разказвам и за други такива места, когато отидем, въпреки че съм супер зле в цените.